БНТ подкаст. Аз те познавам, но все пак представи се пред зрителите. Аз съм Радостин Любомиров. Здравейте, уважаеми зрители. Не сте с спортните новини или с Арена Спорт по БНТ, а вие сте с разменени роли. Кое е най-трудното в работата ти? Истината е, че ако обичаш работата си, няма нищо трудно. Това всички го казват. Кажи са наистина, кое е най-трудното? За мен не е клише това. Сутрин като се събудя, едно от първите неща, които правя след като изпия първата си глътка кафе, е да видя какво става в спортния свят. Значи, аз обичам работата си, горя с работата си. Но трябва да има нещо трудно в работата ти. Не може да ми кажеш, че ти е лесно да ставаш всяка сутрин в 5 и да си лягаш в 3. Не е лесно, не съм казал, че е лесно. Обаче го правиш с страст, с любов. И докато този огън гори, ти го правиш с цялото сърце и винаги отдадено. От колко годиш го правиш? Реално започнах с журналистиката на 16 в едно радио в Перник. Сега съм на 39, 20, 23, да не се изложи. 17 в БНТ. 17 в БНТ. Да. Добре. Ти имаше някаква пауза в БНТ? Точно така. Беше ли болезнено? Като не беше БНТ. Що си се върнал, значи? Беше необходима тази пауза. Да рефрешна малко любовта си към професията. Не, че съм я загубил, не че нещо друго ме е принудило, просто в един момент, особено в нашата професия, усещаш този момент на пренасищане. Нашия свят, спортния в България, не е чак толкова широк, че да срещаш всеки ден нови хора. Понякога се срещаш всяка седмица един и същи човек, за да постигнеш един репортаж само или два. И може би именно това пренасищане от едни и същи хора, постоянния водовъртеж, все пак информацията е постоянен поток, постоянния водовъртеж от информация ме застигна, може би, така леко ме позахлупи и имах нужда малко да освежа мирогледа си. Направи го и смея да твърда, че когато се върнах след тази пауза, точно 3 години продължи тя, но държа да обележа, не съм изневерявал на БНТ, не съм бил в друга медия. Да. Тази пауза ми помогна сега, когато след като се върнах 2022, ми помогна да преоткрия, може би, професията, да имам повече заряд, повече хъс, повече мотивация. Сили. Точно така. Да. Реално хора, с които съм правил интервюта преди тази пауза, сега все едно са нови хора за мен. Те са пораснали през тези 3 години, включително много от футболистите, с които съм контактувал в първия, да кажем, нали, първи и втори период, ако съм имал в националната телевизия, с които съм контактувал в първия си период. Mm-hmm. След това, след тази 3 години, трите години пауза, се връщаме, те са вече по-възмъжели, с по-различно виждане. Али мен това винаги ми е било интересно. Ти сам го каза, нали, че спорта не е чак толкова голям и вие често се случва едни същи хора да им задавате въпроси по темата спорт. Те помнят ли ви? Знаят ли си те като Радо? Да. Боже, значи, че сигурно много хора им взимат интервюто, но вие сте толкова често там, че те си ви знаят. Вече когато успеш да се наложиш в професията, сега, нали, търсим се по телефона, когато говаряме интервюта. Имало е случаи, в които, може би първоначално се изненадвах. Да, Радо, кажи, явно са си записали телефона ми. Тогава се изненадвах, сега вече е си по... Сигнал. Да, добре, по-нормално. Там е втория най-любим въпрос, първи още не си го чул. Как се разбира толкова мъже в спортна редакция? Защото аз съм влизала там и чисто така не знам как се издържате. По принцип, жените не се ли разбират по-трудно от мъжете? Понякога има сблъсък на его. Да. Ние сме мъже с самочувствие, все пак работим в... Смея да твърде най-добрата спортна редакция в България. И трябва да държим високо ниво. Сега на всеки му се иска да изпъква. Да. Всеки му се иска да направи нещо добро. Да, на вас това ви е работата. Но в крайна сметка не съм бил свидетел на някакви крайности. Знаем, че ти имаш син. Така. Кажи ни какъв пример му даваш и би ли искал той да следва твоите стъпки? Надявам се, че му давам добър пример за живота. Uh-huh. Да бъде добър човек. Преди всичко искам това от него. И се старая с нещата, които правя извън... Не говорим за професията, говорим за живия живот. Старая се с нещата, които правя, да му показвам, че трябва да сме добри хора.
независимо от решенията или изборите, които сме взимали през годините, ние в крайна сметка сме хора и трябва да показваме тази човечност, която имаме вътре в нас. Ето защо много често, когато има някакви кампании, благотворителни, социални, да, ти доста активно взимам го много често с мен и по този начин се опитвам да възпитавам един добър човек. Ако успея да в тая мисия, другото ще ми е по-лесно. Буквално преди седмица, пътувайки сутрин към училище в автобуса, Алекс ме погледна така и ми каза: "Тате, аз искам да стана като теб." Повярвай ми, това беше момент, в който коленете ми омекнаха. Буквално. Да, сигурно. Беше невероятно усещане. Харесва ми, че той харесва това, което правя. Да. Харесва ми, че се интересува от това, което правя. И ти харесва... съм го показал по да. Нов начин. Харесва ми, идвало е, включително когато коментира мачове, да. Идвало е да гледа. Буквално за 2-3 минути, но да усети какво се случва. Да. Да усети каква е атмосферата. Харесва ми, че иска да ходи на мачове. Интересно ме как се подготвям за интервюта, за предавания. И това наистина ми достава огромно удоволствие. Супер. Ако сега беше на 20, какви различни решения би взел? Никакви. Също. Абсолютно. Имам уникалния късмет. Всеки път, когато започвам работа на едно място, това да ми е помагало да направя следващата крачка. Mm-hmm. Реално, когато започнах първата си работа на 16 години в едно пернишко радио, на радио Перник FM, имаше конкурс. Аз бях непълнолетен, единствения непълнолетен участник в този конкурс. Той беше за редовна работа. Аз бях... Това беше лятната ваканция, 9 срещу 10 клас. А питайки ме, осъзнавам ли какво искам от това, защото те ми предлагат работа с договор и така нататък. Това не е работа. Точно не. Така. Това означава да зарежеш образованието си, да не отделяш толкова много време и то в един много решителен етап от системата на образование. Да. Аз казах, че за мен това е просто първата стъпка от нещо, което искам да постигна. Истината е, че аз винаги съм се стремял да бъда тук в националната телевизия. За мен това, мечтаната работа е тук. Много не е хора го казват, да. Не съм сигурен дали бих променил нещо. Защото всяка следваща крачка, която съм правил в кариерата си, ме доведе до това да бъда тук в БНТ. Иначе към професионален подход, може би... Понякога в предаването, което правим Арена Спорт, ми се иска да съм малко по-агресивен към да имаш повече свобода, да. Не, аз свобода имам. От тази гледна точка няма проблем. Може би малко по-агресивен към гостите, когато знам, че това, което ми казват, не е истината. Добре, ти малко, предполагам, даже ми отговори вече, но европейско или олимпийски игри? Това е предстоящите летни събития. Да. Която не, не съм ти отговорил, всъщност. Еми, ти ще се изненадаш. Само за футбол. Олимпийски игри. Защо? Защото, заради българите? Не, заради духа на духа, който носят. Усещал съм го вече на два пъти в Лондон и в Рио, 2012-2016. Има една така известна разлика между зимни и летни олимпийски игри, защото съм бил и в Сочи на зимна олимпиада, но духа на олимпизма може да се усети най-вече по време на летни олимпийски игри, може би защото времето е малко по-топло, хората са малко по-отпуснати. Имах възможност в 2012 година да коментирам сребърния медал на Станка Златева в Лондон, когато плаках на пулта на българската национална телевизия, че загуби от, да не казвам лоша дума за Воробьова, рускинята. Но аз тогава Станка загуби, ние с Свобода Маданска коментирахме този добой от залата в Лондон и може би един от най-тежките моменти, чисто професионално в ефир, е бил това за мен. Това ли не е запомнящото се интервю? Не, тогава... Това не е интервю, да е, но най-запомнящото... Всъщност Боди тогава направи интервюто с Станка след финала. Аз бях съкоментатор заедно с нея. Коментирахме схватката на Станка във финала срещу Воробьова. Но има и други много, много запомнящи се моменти. На световното 2010 година в Южна Африка, може би един от най-вълнуващите моменти в кариерата ми, то още млад-млад тук в националната телевизия имах възможността да коментирам матча между Англия и Германия, осмина финал на световно първенство. Абсолютен късмет, че точно тези два отбора се паднаха в този осмина финал на стадиона в Блумфонтейн.
родното място на Толкин, автора на един от любимите ми епоси, Властелина на пръстените. И един от най-запомнящите се моменти, може би е от, незачетения, по-скоро не от мене, незачетения гол на Франк Лампард, който успях да видя. Но тогава Франк Лампард с един далечен удар, топката среща на пречната града, пада зад голлинята и то на метър зад голлинята. Аз успях да го видя това още в реално време, че е гол и така споделих с зрителите своето мнение. Но като цяло тези 90 минути за мен, нали, първо да голямо първенство, емоцията на страхотно ниво. Много притеснени имах тогава, тъй като аз съм фен на Англия, много притеснени имах тогава, дали няма да по някакъв начин да ми проличи пристраст. Интересното, знаеш ли какво е? Че след това получих критика, че аз съм най-големия фен на германския футбол. А всъщност аз... Това е един от топ 3 отборите, които най-мразя в света. Въпреки това е готино. Смисъл, те и коментаторите за това биват харесвани според мен. Ние сме си фенове. Да, ние сме си фенове в крайна сметка на един или друг отбор. И като коментирате мачове, на които са фенове, то така се получава истинската емоция. Последният въпрос, който според мен е най-важен за днешното поколение, говоря за младите. Как поддържаш мотивацията си в трудни моменти? Със желание да покажа... То желание понякога има, но понякога губиш сили. Как успяваш да излезеш сили? От... Като, сили като физически сили или като морални сили? Мисля, че в крайна сметка те започват като морални, но се отразяват на физиката ти. Как се изважаш от това нещо? Едно от нещата, които ме зарежда лично мен, е хубавата книга. Да. Сега ти вече може би си инвестирала някакви пари в книги. Все някой от тях ти харесва. Препрочиташ я. Все някоя те е зареждала през живота ти, така че да ти дава енергия за нещо. Да, те вдъхнови. Да. Препрочиташ я. Прекарваш хубаво време с приятна компания, в случая страницата на книгата, и намираш мотивацията да продължиш след това с нови сили. Трябва обаче да го приключим. Това беше Радо. Аз го знам като Радо, вие го знаете като господин Любомиров. Никой не ме знае като... Господин Любомиров, може да му зададете въпроси в коментари, ако искате нещо по-специфично за спор, да го питате или да му се скарате, той ще ви отговори. Или на личния ми профил. На личния ти профил, нещо го тегнаме и вие да. Му пишете му долу. И търсете, да... аз съм много социален, знаеш. Добре, значи кое... да се излагаме малко по-малко. По-малко, да. Абе, още въпрос, интересно. Нямам повече. То ще стане много дълго. Чао!